То е някаква социална форма, динамична и регистрация на много, бих казала, интимен процес между двама. Това са остатъци от едно събитие, така да го кажем, един процес, който вече е преминал между мен и друг човек, в случая сестра ми, и се случи на 18-19 май 2021. От тогава изтече време и всъщност този процес някак си не спираше и в момента придоби тази му форма. Всъщност представя различни стадии. От изначалната инструкция да дам стъпки, за да си направи човек автопортрет. Следващите етапи са всъщност аз сама да си приложа на себе си тази инструкция. А това, което виждаме в изложбата, всъщност е резултатът от моя опит, който се оказа почти невъзможен. Затова и на практика инструктирах друг човек да направи на мен автопортрет. Всъщност тя е много кратка инструкция. Предварително е направена малка анкета на тази база, е и реализиран самия обект, като се позовава на този социален профил, който всъщност е стъпка назад във времето, защото е открит последствия със същите тези намерения и интереси, които са регистрирани още преди 2021, а са се явили в анкетата през 2021 като интереси и фиксирани обсесии, да се нарече. Затова и всъщност присъстващия Фейсбук профил, затова и страниците от бележник, които пък регистрират някакъв анализ на това, което се случва през 2021. За невъзможността да си направиш автопортрет и нуждата от друг човек, който да рефлектира и който си е самооставил и той в този тип портрет собствените си представи за тебе. И стадийните снимки от това, което той е направил, дистанцирано и в физическа дистанция, и в крайна сметка се оказва и от първата представа за това, което ще бъде автопортрета. Аз получавам автопортрета си по куриер, подчертавайки същата тази дистанция, която уж не би трябвало да съществува в режима на автопортретата. Работата не е правена специално за тази изложба, но прави някои паралели с противоречието на тези автоматични процеси, но пък използва онези други канали, които не са до толкова регулирани от тебе самия и са в перифериите на собствения ти контрол. И може би в този контекст работата е припозната от куратора или пък